Тук е моят опит за мандала. Ако искаш да вземеш идея и да направиш своя вариация на тази терапевтична техника, остани до края на видеото. От санскрит мандала означава кръг. В будизма зад кръга се крие идеята за безкрайността и как всичко е свързано. Но защо да опиташ? Ще ти дам 3 причини. 1. Самият процес на създаване ще ти послужи като медитация. Затова се отдели на тихо и спокойно място. 2. Ще имаш възможност да се вгледаш навътре в себе си, а това често ни убягва в забързаното ежедневие. И причина номер 3. Ако усещаш нивата си на стрес високи, това е отлична възможност за внасенето на малко покой в деня ти. Дори да е само за половин час, повярвай ми, заслужаваш го. Можеш да използваш всякакви рисувателни материали и лист с достатъчна големина. Можеш да ползваш цветни моливи или пастели, или да работиш черно на бяло. Каквото и да избереш, резултатът със сигурност ще те изненада приятно. Аз самата съм експресивна и доста небрежна, бохемски настроена в рисуването, затова реших да не се придържам към строги очертания и правилни форми. Надявам се да съм била полезна, може да споделиш своята рисунка с мен, ако искаш, и ще се видим следващия път. Чао!